Последният в класирането Академик София изпусна историческа първа победа в А-група, след като допусна пълен обрат срещу Локомотив София. Домакините изненадващо поведоха с 2 гола. Иван Редовски откри с глава в 12-та минута, а Михаил Петров покачи в 34-та. Гостите се стреснаха и до края на полувремето успяха да изравнят чрез Румен Горанов в 40-та минута, а 180 секунди по-късно Преслав Йорданов направи 2 на 2. След почивката Академик се прибра дълбоко в своята половина и започна да брани резултата, докато червено-черните продължаваха да пропускат пред противниковата врата. И когато по всичко личеше, че срещата ще завърши с реми, Цветан Генков донесе победата на свой отбор. Голът в третата минута на добавеното време дойде след спорно положение. Самир Аяяс от състава на домакините изчисти топката в центъра на терена, за да влезе медицински екип, защото неговият съотборник Иван Редовски се превиваше на земята. След подновяването на играта, гостите от надежда не сметнаха за нужда да върнат топката, а организираха атака, в която Цветан Генков остана непокрит в пеналта на Академик и прати топката с глава за крайното от 2 на 3. Афектиран от развоя на срещата, спортният директор на домакините Семир Селимински нахлу на терена след мача и удари вратаря на своя отбор Николай Чавдаров. Стражът не отговори, а Селимински се насочи към главния рефер Радан Мирянов и започна бурно да му търси обяснение за третия гол на Локомотив. Емоциите продължиха и в тунела на стадиона в Овча купел, където се намесиха и служители на МВР.